Здравейте! Днешното видео е за всички хора, които искат да се научат да месят хляб. Не могат да месят, нямат никакъв опит, но искат да получат добър резултат. Ще правим най-лесната рецепта за хляб, която знаем. Това е хляб без месене с айран. Рецептата на Йоли и ние приготвяме може би повече от 3 години почти непрекъснато. Ние сме Безруково, благодарим ви, че сте с нас, започваме. Тази рецепта е много лесна, но като за всяка друга рецепта, когато става дума за хляб, задължително трябва да спазите условието, че всички мерки и грамажи са точни. Тоест, трябва да измерите продуктите, които използвате. В момента слагам брашно, ще пресея 470 грама брашно. Аз нямам готов айран, затова ще използвам кисело мляко в съотношение 1/3 кисело мляко към 2/3 вода. Трябва да направя 350 мл айран. Това е мерителна чаша, в която ето тук айрана ми трябва да стига ето до тук. Слагам кисело мляко и доливам с вода. Когато айрана ви е готов, го изпете в една купа. В същата купа добавете едно пакетче 7 грама мая, една супена лъжица зехтин, чайна лъжичка сол и супена лъжица захар. Трябва да го разбъркаме добре. После трябва да стане еднородна смес. Когато това се случи, се върнете на купата с брашното, направете малко кладенче вътре в него и сипете получената течност. И следващата стъпка е с една шпатула да разместите брашното с течността. Ако сте спазвали грамажите, количествата са достатъчни, за да се образува лепкаво тесто. Както виждате, не го меся, а просто го разбърквам, така че всички съставки да се смесят. Сега после ще го съберем на една топка. Това е хляб без месене, затова не се изкушавайте да пускате ръцете си в действие много. Просто съберете тестото, така че да стане еднородна топка. Този хляб може да се направи с всякакви брашна, но в оригиналната си версия е с бяло брашно и тогава става, разбира се, най-красив и пухкав. Но може да го направите с каквото искате брашно. И го завиваме с фолио прозрачно или с една кърпа и го оставяме за час и половина-2 на топло. Стелете една тава с хартия за печене и сипете малко брашно върху нея и прехвърлете тестото, като се опитате да го оформите. Аз обикновено го оформям като хлебче. Просто го оформете с ръце, така както ви харесва. След това с един остър нож можете да направите няколко разреза и го оставяме за още 30 минути. След това ще го намажем с масло. След 30 минути ще познаете по това, че разредите вече са се разтворили. Хлябът отново е втасал. Намажете го с чисто масло и го сложете в загрята предварително на 200 градуса фурна за 45-50 минути. Би трябвало да се изпече. Ще познаете по красивата коричка, която се получава отгоре. Хлябът е добре да се охлади на решетка, след като го извадите. Сега ще го срежа на половина, за да видите как изглежда отвътре. Получава се чудесен хляб. Това е най-бързият и лесен хляб, който може да приготвите за вашето семейство. Освен това, цялата къща мирише изкусително на маслото, с което го намазахме преди да го изпечем. Има хрупкава коричка, мек е отвътре и е важно да изпълните само два условия. Първо, не забравяйте, че когато приготвяте хляб, трябва обязателно да следите мерките, така както са зададени във вашата рецепта. И второто условие, да не го месите, защото това е хляб без месене, тестото само се надува. Тоест, ако вие го месите, той ще стане по-тиков, няма да стане толкова, няма да се надуе така хубаво. Надяваме се, че рецептата ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да сложите лайк. Ние сме Безруково, довиждане!